Здравейте, скъпи родители! В следващото видео от нашия безплатен маратон за родители, чието деца тръгват на детска градина. В това трето видео днес ще си говорим за следващата стъпка по подготовката на нашето семейство и най-вече на нашето дете, започвайки в неговият нов етап на развитие. В предишните видеа си говорихме как ние да извлечем ресурс в вземането на решението и как да насочим нашето мислене в позитивна посока, за да можем да намалим притеснението и страховете от този наш нов етап в детското развитие и започването на детето на детска градина. Така, след като се запознаете с учителката или с учителките на вашето дете и с сградата и евентуално ако можете да запознаете самото дете и то да придобие един първи поглед за неговата нова среда, е важно да изясните правилата за майките и за децата. Тоест, попитайте учителите какви са вътрешните правила на детското заведение. Тоест, вие водите детето, докъде можете да отидете заедно с детето, вие ли трябва да преобувате детето или децата сами се преобуват заедно с учителката. Тоест, всяко детско заведение има различни правила. Може би ще ви дадат и списък с правилата, които ще ви ориентират в началото за детската градина, но това е един въпрос, който може да зададете. От една страна, вие да бъдете подготвени като родители, защото първите моменти на раздяла са изключително емоционални и всяко нещо, което идва в този момент като нещо ново, вие го приемате като заплаха. Много често се случва. Много родители са емоционални, проявяват се много сълзи, затова е изключително важно, колкото е възможно, да подготвите себе си. Какви са правилата на това ново място, в колко часа трябва да сме там, в колко часа трябва да си вземем детето, какъв е режима, просто да имате такава една яснота. Следващото нещо е, което може да направите с вашето дете, след като вече знаете правилата и дневният режим, можете да играете игра на театър с вашето дете. Как става това? Тази игра на театър е много любима на малките деца и те обожават да си наразят играчките, било то плюшени или най-различни кукли, дори може да вземете колички, човечета от конструктор, няма значение. И просто играете един театър, как една фигурка тръгва на детска градина заедно с майка си, какво се случва там. Просто децата възприемат света чрез игра. Тоест, вие им показвате негледно чрез една игра, в която те също могат да движат фигурките и се чувстват властта в себе си, че имат контрол над ситуацията. Просто можете да изиграете тези първи моменти на отделяне, как си казваме чао, как след това майката идва и го взима. Тоест, изключително важно е да започнете под формата на игра, да подготвяте детето за този нов етап, тръгването на детска градина. Това може да бъде под формата на театър, това може да бъде под формата на игра, това може да бъде под формата с други помощни материали, като книжки има на тази тема. Можете всъщност отидете на гости на друго приятелче, което вече ходи на детска градина и да го помолите то да разкаже какво е детската градина, какво правят там децата. Тоест, вие търсите начин, на който нагледно и емоционално да покажете на детето какво означава това да ходя на детска градина. Защото детето няма още този опит, то не знае какво означава детска градина и какво ще прави там, всъщност без майка си. По този начин вие увеличавате позитивната страна и любопитството в детето, като се опитваме да намалим притеснението и страха от раздяла и от страха от изоставяне, който съпътства много често този процес. Много е важно да казвате на детето, че вие ще се разделяте, казвате чао и си тръгвате, но изключително е важно този момент детето да знае, че вие си тръгвате, но и да знае, че ще се върнете. Защото много често децата са притеснени, чисто на емоционално и на вътрешно ниво, защото си мислят, че са изоставени. Особено когато те до този момент не са имали опит с това да остават някъде без майка си или без родителя си или познат човек. Затова е изключително важно да подготвите детето под формата на някаква игра или книжка за това, че мама си тръгва и мама идва после и те взима, след като ти вече си играл, след като си се нахранил, след като си се наспал. Тоест детето започва да се подготвя чисто ментално и чисто емоционално за тази нова ситуация. Следващото нещо е да създадете емоционална връзка с новата ситуация, т.е. да изградите доверие и да дадете едно такова позитивно чувство за това, че ти сега вече си голям, ти тръгваш на детска градина, това е нещо много специално. Т.е. вие да говорите с позитивни чувства и с позитивни думи за тази нова ситуация в живота на детето. Защото всичко, което казва мама, всичко, което казват родителите, се приема като истина от детето и децата в тази възраст нямат филтър. Тоест, всичко, което вие кажете за света,
или за самото дете, то се приема като 100% истина. Просто така е устроена детската природа и детският мозък. Това е от еволюционна гледна точка изключително важно, за да могат, за да оцелеем ние като хора. Дълго време ние сме зависими от нашите родители и най-важната част от нашето развитие е да се приспособим към тази нова среда. И приспособяването става като ние определяме ние на сигурно място ли сме, всичко наред ли. Това можем да го определим единствено чрез огледалните неврони, които ни показват какво казва моята майка, как е настроена тя към новата ситуация, ако тя говори позитивно, ако мама говори позитивно, ако мама е щастлива от тази нова ситуация, значи и аз мога да си позволя да бъда щастлив. Това е изключително важно. Така, след това е важна ясната комуникация, за която така споменахме. В детската градина ходят само децата. Майките не остават в детската градина. Това е градина за деца, а не за майки. Тоест много ясна комуникация с детето. Не му давайте Важно е да не даваме на децата си два различни сигнала, или да му обещавате нещо, което няма как да стане. Тоест не може да обещаете на детето, че вие ще се с него през цялото време в детската градина и че ние трябва да си тръгнете, защото просто това не е истина. Детето трябва да знае, че децата остават в детската градина, те правят там определени неща и майките през това време не са там. Дори детето да не може да приеме това нещо в началото. Важно вие да бъдете напълно искрени с него от самото начало, че детската градина е място за деца, а не за майки. Просто за да не му давате два различни сигнала и за да не се чувства то излъгано или предадено, след като дойде момента, в който вие трябва да си тръгнете. Така, това е последна една точка има, която е важна за подготовката. Това са, разбира се, документите, изследванията и пазара. Тоест, това са чисто прагматичните неща, които трябва да направите, да подготвите всички документи, които са важни. Ще получите списък от детската градина или от детското заведение. Също така изследванията, които трябва да направите. И също така да напазарувате новите неща, които са важни за детето. Може да го направите заедно с детето. Важно е да интегрираме децата, доколкото е възможно в този целият процес, за да може и да ги интегрираме позитивно. Т.е. те да имат така усещането, че предстои нещо специално, нещо хубаво и че самата тази подготовка е пълна с много позитивни така чувства от страна на мама, от страна на родителите, че предстои нещо хубаво и че самото дете може да се чувства сигурно в тази нова ситуация. Следващият път, в следващото видео ще продължим с темата за самата адаптация. До тогава ви пожелавам прекрасен ден.